Не, помня. Но сега това ще ме върши, от 5 часа трябва да съм във Варна. А, ти имаш и час. Принцип трябваше към 2 да съм вкъщи. И ние трябва да ги чакаме другите, няма как. Съжалявам, ако си гладен нещо и това имам един сандвич, който не изядах. Не, просто ти го дам да го изядеш. Не го изядеш, аз съм на дух. Искаш ли го? Не. Имам и сладки работи. Добре. Ярах аз сушени по 2 и аз. Тъй ли? Няма такова пъка, не? Не, главното е калориите, не е важно да се надъниш. Той се знае най-добре. И баланса и всичко. Кажи ми сега, остави другото, цялото ядосване. Как се струва калито легнала така с разпуснати коси? Не калито, Данито, извиня много. Всеки бърка Андрей. Как се струва така легнала с пуснати коси? Те как се ядосвани с пукнати гуми? Кажи ми за какво става въпрос. Морска сирена. Къде обърка пътя? Бъркал. Не го е объркал, просто... Там те издуваха и те. Просто беше много гумен. А те се излиза някъде директно само по черно. Страшно да лепим, ама става бавно. Мисля, аз лепя по един начин. Ти не сваляш гумата ли? Не, не сваляш гумата, пак става просто. Качествено да лепиш. Тама той си коментирахме. На 340 лепенка вече... А шик на към шик стемес. Не знам, аз трети комплект имам по 40 го лепенки вече. Не го ползвам. Вече 80 лепенки. Не, аз утре ще ходя, приема и ще му искам пак на кило. Оная дебелата продаваш по едно време едни лепинки. Братко... 30 стинки ли? 30-20, ако ще на 5 стинки без пари да ми ги дава, няма ги взема повече. То беше наказание. А ти на какво е прилича там отсреща? Не е ли на заек с две големи уши? Дали? Значи ако не слушаш, ще дам на заека, така ли? Аз си филм, че. Аз имам две, колко може? Кое бе? 2 по 6. Ама чакай, едната ми гума си остана с нови 3-4 дупки. 12. Утре ще я видя. Ковачев има 3 или 4. Аз имам само 3 дупки. Аз съм слабаната днес. Имаш още 3 дето не ги залепи. Дето не ги залепи. На лепенето на гуми. О, не, днеска беше направо брутално. Аз такова нещо не помня, бе, Бойко. Аз имах отпред да ми изпуснам. Чува ми се да мина на стартак там една поза и не съм я пил. 13 бабени зъби задната, 6 предната бивам. Не, това е друга тема. Тук направо с пробивите за нова време. Майната му дето, примерно, ще правиш гуми. Място, че не само на едно място. Да не само на едно място, то е ясно. Там има бабени зъби. Ама след това непрекъснато някой пукаше. Включително и в Кипър пукаше. Аз сега имам трънчи. Къде в... в гумата. Явно навсякъде има бабени зъби. Някои баби са минали си посели зъбите, да ти кажа. Бяха като такива, някакви като трендавки, такива малко песички. Не знам, че вече. Бабени зъби имаше, аз по моите изварих 4 бабени зъба и 3 от ръката. Като едното си беше пробило и си беше на вътрешната гума. Моите има две, още се държи атмосфера, една атмосфера и половина държи. Едната я направих, после се... Въобще нямам намерение да си прибирам помпата в раницата, смятам така на стендбай да се оставя и да се прибирам по живо по здраво във Варна. Аз нося помпата, но до сега не ми се е случва моята помпа да използвам. Защото си дама, бе, моето момиче, затова е така. То много хубаво, трябва да си вкъси Той и Наско си носи всичко, но хората му правят гумите, тъй че няма страшно. Още помириш. Ами на Даня, що я правят гумите, ясно, но на нас за какво му правят гумите. Де да се знае, може да е обещал нещо. Тук кал ли е? Мамо. И аз имам. Откъде минават сега нагоре? През Просечен? Просечен и Левски, Просечен Левски и другото, кой беше? Припек? Припек ли беше? Припек на майната си в посока. От Левски направо в това. Направо Калиман. Аз се чудя от Просечен към Баново да се хвана. Еми ще се върнеш по този път, по който дойдохме. Кой ще правиш на Баново? Бе, що не влезеш направо Каменар? Такова, Калиманци. Баново Левски ли? Да. Да. Що Баново Левски? Баново просто плащаш Калиманци.
Не бе, сега просечен излезеш горе на пътя, бе, човек. Просечен Левски. Левски е по черно, е така нагоре. Да, не нагоре. Правда. Абе, много е важно. Абе, не знам. Аз фащам към Варна, пък... И ние фащаме към Варна. Всички сме за Варна, оне вид. Да, всички сме за... Ти още ли не я направи тая гума, бе? Имаш ли гума, поне? Имам една с 3 дупки, може да си я направиш. Да видим къде ще на втора. Пети, чули кой казва, може да не са 3, може да са 13. Трябва да си грезе на половинки, бе. Не, пич. При всички положения тая гума е пътник, бъди спокоен. Ще купя друга. Бе, пики за 2 беба сме сложи. Да. Винаги се случило, викам на мамка му, не възпросто, има толкова слепенки вътре.